в фестивала Кукерландия, град Ямбол, където е лауреат. Участва на фестивалите в град Габрово и Разлог, квартал Триарица, София, където прогонва злите духове. През 2013 година на групата е присъдена специална награда за запазване на сурвакарската традиция на петия международен кухерски карнавал в Старчевата, град Разлог. Сурвакарската група от цяло Богдановка е участвала в филмите Тату, Козият рок, Карен Стят,